Аз се казвам Еди Симон Шварц. Аз съм от рода Шварц. Дядо ми се казва по същия начин като мен. Баща ми се казва Симон Еди Шварц. По бащина линия, общото целият ми род там, в смисъл дядо ми, чичо ми, техните родители и цялата рода около тях всъщност са били по някакъв начин потиснати по време на Холокоста. Самият мой дядо, той е бил малък тогава. По време на войната са били изселени от града и са отишли в по-малки градове, в еврейски махали и такива образувани там гета. Апартамента, в който живееха баба ми и дядо ми, аз в момента го ремонтирам. Попаднах на ето тази значка. Карали се ги носят такива значки. Дядо ми има проблем с сливиците. Неговия чичо е бил лекар. Всички лекари, адвокати, всякакви такива професии им е било забранено да практикуват, ако са от еврейски происход. Та на един стол в двора той го е хванал и му е махнал сливиците, за което след това е бил наказан. Обществото е било разделено на две или дори на три. Една голяма част, може би по-голямата, са нехали за това какво се случва абсолютно. Както и в момента, което се случва, на което му е окей, не взима никакво участие и позиция в ситуацията. Имало е много хора, които са били доста про-фашистски настроени и са влизали в тези отряди бранник. И е имало една друга част от хората, които са виждали какво безумие цялото това нещо и са осъзнавали всъщност, че на тези земи винаги са живяли заедно толкова много култури, арменски, цигански, еврейски, български, турски и така нататък, които са осъзнавали цялото безумие и всъщност са помагали до голяма степен. Но въпреки, че го има този урок, нещата се повтарят постоянно, макар и с някакво друго лице.